Много ми е приятно да посрещна на кафе световната шампионка по женски бокс Десислава Кирова, която всички познават като Дейзи Ланг. Здравей! Добре дошла! Радвам се, че си тук. Заповядай. Благодаря. Настанявай се ето тук. И ми кажи, световните шампионки по бокс пият ли кафе? Разбира се, и ние сме хора. И вие сте хора, звучи много добре. Да. Сипвам ти кафе, Деси. Показахме кадри преди да влезеш с теб и с бележити световно известни хора. Замисляш ли се за времето, в което не си била известно момиче и сега не си ли казваш в определени моменти: Господи, аз познавам Майкъл Дъглас? Да, искам да кажа, че си права. На времето, когато гледах филми като всички млади хора, имам предвид деца, аз също се мечтаях да се запозная с всички тези мегазвезди. И имах така мечти да се видя с тях и много бях учудена, че моите мечти станаха реалност един ден. Но не си казвам, и сега както си седа с теб, и какво от това? С какво повече те ни превъзхождат? Просто имали са възможност да постигнат целите си, защото са се родили в друга страна, но мисля, че в България сега нещата се отварят и започва да се развиват. Мислиш ли? Мисля. Също много ми е приятно да присъствам на това хубаво предаване. Благодаря ти. Теф. Слагай си мляко, захар, всичко каквото решиш. Казваш, че те са хора като нас, просто са имали този шанс. Въпреки това, кажи ми от известните актьори, които познаваш, изпълнители, кой е най-големият особняк, най-странна птица? Определено трудно е да се каже, всичко е много индивидуално и забелязвам, че повечето от мегазвездите са особени характери в личния си живот. Понякога съм много разочарована, и дори някак си така интереса към тези филми ми се изгуби, когато опознах лично хората, нали, правят. Да. Така че не съм много особено впечатлена от доста звезди и съм си задавала въпроса защо, на кого е нужно това или защо трябва да бъде такова заплащане в личния живот, т.е. славата разваля характера. Но има звезди, които аз много съм така щастлива, че ги познавам, като Арнолд Шварценегър, Мел Гибсън. Нали, мога и други да спомена, но бих искала, защото това са хора, от които могат да бъдат идоли, които обичат спорта и изобщо хора, които са тръгнали по пътя на изкуството чрез спорта. Мел Гибсън, аз го харесвам много, но той е и според мен много особен човек, може би не такъв тип особен човек, както останалите, за които говориш, но на мен ми струва, че трудно се контактува с него или не е така? При мен всъщност аз нямах такъв проблем, защото в Холивуд много съм очудена, че обичат бокса. Изобщо холивудските звезди, певци, те са налуди на тема бокс и всъщност мен ме възприемаха съвсем по друг начин. Така че много врати бяха за мен отворени в тази насока. И може би за това с мен не се държаха толкова резервирано, както с други хора. Обичат бокса, казваш, интересуват се от бокс или самите те тренират бокс, използват го като начин да поддържат физиката си? Да, интересуват се от бокс, тренират бокс. Даже прочетах така много лозунги: тренирайте бокс срещу стреса. Забелязвам, че всеки втори артист, който е направил кариера, е минал през този спорт и това страшно приятно ми изненада. А помага ли наистина срещу стрес или това е просто ай такава фраза, някъде написана с рекламна цел, тренирайте бокс специално от стрес? Разбира се, същото нещо и аз ще кажа за българските зрители. За мен този спорт първо е хоби и след това професия. И то ми донася такова удовлетворение, че винаги да съм в добро настроение, да имам енергията да помагам на хората и да давам добри съвети. Също мисля, че този спорт е много благоприятен за една жена, не разваля фигурата, изразходват се най-много калории така ли? Интервалните тренировки. Хващам се с бокс, значи. Така че мисля, че този спорт може да укрепи психиката на един човек, да се бори в живота, тъй като когато стъпиш на ринга, ти си сам и сам трябва да си решаваш проблемите в случай да победиш. Така че ако се направи една съпоставка с личния живот, много хора избягват да си решават сами проблемите и ги остават настрани. Затова това те прави по-силен да ги преодоляваш. Ще видим една реклама, продължаваме да си говорим след това. През това време може да си пинеш от кафето, сока също.